Здравейте всички! Днес смятам да снимем едно клипче в PvP България. Като цяло да, ето виждате, хомът го направихме малко по-хубав. Сега ще чупя това дърво, понеже не трябва да стои тук. Ще го направим друго, понеже ще ми трябва Dark Oak. Ако трейдва Dark Oak, с удоволствие ще го приема. Да. Така. Това е един от старите честрумове, смисъл имаме два честрума, това е старият ми честрум. И съжалявам, че не говорим, просто гърбото малко ме боли. Значи тук ще построим още нещо, нямам си ни идея какво ще бъде то. Ето тук е, така ще се влиза. Илюзия. И ето тук направихме малко мост, че тук ще бъде, нали, с... Тук, нали... Ще стане ето така. Нали, тук ще продължи до тук. Да. Само е това. Не! Така. Сега. В този епизод ще се бием малко с гаден сет. Ще пробваме да направим нещо, какво да стане. Друго ще ви покажа как стана дървото, което започнахме да строим, нали? Изглежда вече долу-горе добре. След някой друг ден ще направим тази част. Тук да също се личи. Така, лагвам малко, но какво да се прави. И кой не затваря вратата след себе си? Ето тук ще сложим един торче тук. Така. Защото що не. И значи, ето тук се влиза. Бум. Тук се продължава с пътечка. Така. Така, да си личи просто, че ще бъде свързано. Имаме точно 6 огради или фенсове. Много се извинявам, че говоря малко тихо. Странно ми е и на мен. Но всичко е малко мех. И ето тук насам ще бъде пътя за нещо, което ще направим. Нямам си идея какво ще бъде това, дами и господа. Може би са само господа, понеже да съм. И сега ще ма... не, явно просто не мога да смятам математика. Няма значение. Така. Ето това е втория честрум, за който говорих малко по-рано. Ето е малко кълъпълки, нищо. Перфектно. Тук имаме някакви гадни. Всъщност това е моят свет, който просто не се стои. Празен чест, още глупости. Празен чест. Съпром сървър пусвам. Тук е застрели. По този начин. Тук имаме малко ледър брони. И още ледър брони. В общи линии нищо по-различно. Може би. Не знам, нямам идея. Имахме около 40 глави. Всичко го грифаха от стария холм. Тогава не снимах. И ми върви тъпата игра с 25 FPS. Поне да видим дали снимам. Снимаме, добре. Качеството може да е малко лошо, съжалявам. Това е максимум, който мога да направя, да постигна, който ще се има. Огрифаха ни 4 endstone. И да, тук имаме сундък за такива работи. Нали, за potion. Тук имаме малко руди и някой тук си е разбъркал, защото е гъс. Може би. Че в момента сме с малко тъпи работи се занимаваме.
почна да говоря тихо. Сори. Това се прави рисковете на професията, както се казват хората. Сега. Това е в общи линии нашия хом, ето го дървото, което бяхме започнали в миналият епизод. Упс. Така. Да, определено е по-хубаво. Тъй това е дървчето. Няма да се качвам нагоре, за да го виждате, нали, с бокща и така. Защото не е чак толкова огромно. И това ще го направим ето по този начин, за да може да има дълбочина, където не се вижда. Вижда се. Перфектно. Чудесно е. Това е просто едно дървче за декорация. И Крос го няма, за да го извикаме. Да му покажем холма. Това е един от моите тимъри, казва се Денис Бос. Нали, приятели сме в истинския живот. Поне се надявам. Защо ми върна хроното? Даже не е цялата. То смя. Така, сори, ще не говоря много, но ето го и него. Между другото не използвам никакви модове и такива работи, понеже много ми мразя те, дето когато те убият, а пък с летър ти с Full Diamond Protection 4 сет. Те убият след това са кефят. Не съм тези хора. И да видим колко време продължава вече този клип. 7 минути и половина. Имаме само две полшанки. Само две полшанки. Спри двойка рек. Нямам нито един стрейнт. Сега само ще пишем в общият чат кой дава, как се кажеш това? Събрах. Чайте само секунда. Искам нещо да проверя в интернет. Да, сетих се. Всъщност YouTube ми подсказа кой дава Nether Word. Така. Това ще учитам, че не ме хареса. Така. Това още ни е хома. Има много яко меле, както ето. Glowstone. Само да го месечнем. Даже не мога да направя да си. Това не е хубаво, в общи линии. Сори, че не говоря, но нямам какво да говоря.
Хора, това е просто, нали, за да ви покажа какво стана вкъщи. Ето виждате, това вече не от такива слабчета грозни. Тук крос надписа се стои. Headroom. Окей. It's okay. Така. Чакайте да го направим по-интересно. Неща. Между другото, днеска паднах като куче. Буквално като куче. Ето тук, нали искахте да видите дървото. Ето го дървото. Макар че от тук изглежда малко грозно. Прилича на гъба. Но да, наистина забелязах, че е доста широко. Тази страна може малко да го намалим. Нека да го видим сега. Мисля, че доста го окастрих. И днеска паднах и се прибих като... Да, така е, благодаря. Паднах и се прибих като куче. Много гадно. Ожулих си крака, ръце, всичко. И нали, скъсах се ансъмнен, нали така майната ми. И жената съм като окс. И накрая разбирам как... колко дебела рана имам на крака си. Буквално ще да повърна, като я погледнах. Просто беше отвратително. Сори, че точно това ви казвам, но да. И между другото, купих си един от тези круасани 7 Days Giga. Много съжалявам, че го направих, защото след това разбрах колко много шоколад има в него. Личеше си просто, личеше си. Да. В този епизод няма да бъде много интересен, понеже ние нямаме в общини какво да правим. Някой ден ще се съберем да правим нещо. Всички тимъри, които сме се събрали. Между другото, много ми харесва тая комбинация, нали, черно и бяло, или в случая Dark Oak и бреза или бърч. Да. Харесвам. Не знам, контраста е много як. Просто... човек, защо хапиш сега златници, диамантиници, гледай аз с какво му кутисам. Гледай. Иначе в Ender Chest си има хубави работи. Опс. Сега ще покажа към в Ender Chest. О, направо ръката ми е тотал гъс. Направо. Oh my goodness. Няма да се бие, понеже ще ме скъсат. Пък и стоя лак, когато снимам. Тези работи имам. Тега годен пък и не знам, ще стои да не ги загубя. И това са работи, които имам. Да. Килъра, така ли е килър? Любими тогава, нали тук съм просто ми. Така, отивам в хомчето. Ще видим какво ще правим. Как посмя? Мангал. Така. Така. Съм да си Empire, както обичам да казвам. Не съм го писал, shit. Не е чак толкова зле. Освен и тук. И така.
просто защото ми трябваше това някъде да го сложим. И тук имаме още някакви буклуци и name tag. Явно някой мисля, че е на и седло. И явно, очевидно, може би някой от... Не! Как си се спална, бе, изроде? Така. Окей, смятам това да бъде за този... епизод. Не знам дали ви е харесал, често казвам, не минало време. Но да, това е епизодът. Благодаря, че гледахте.